Толкова ги отпуснахте, група ми. Те момчета се остъкатиха, бе. Даже сигурно има най-малко 5-6 футболисти. Ти видели, че извадиха двама човека техни подозни. Той сам се изкълчи крака, защото влезе. Е, такива грубо играят. Ако беше дал един-два жълти картона, нямаш да е такъв груп матч. Ако беше показал един-два картона, нямаш да е толкова груп матча. Ма това не е един път, не е два пъти. Става заради съдите. Не е два пъти. Свирете реално е, ние искаме друго. Ние не следваше да побеждаваме тук. Свирете реално е. Сега тук... Нямаш такива фрапиращи моменти да се как нямаше, че аз не тръгвам въобще. Аз въобще не тръгвам. Оставам топката и свирай засада. Аз въобще даже не действам към топката. Момчето тръгва 2-3 метра защитника и он дига флага. Къде бе треньора? Аз съм президент на отбора. Казвам треньора, казахте на стъпната, че има засада. Добре, за какво дига флага, кажи ми? Той лично ми е казал, да. Такива съдии, така ли ще свират съдии тук? Така за това ли плащаме?